Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Каква хубава копаничка тропнаха колегите от ансамбъл Българе. Уважаеми зрители, не може да бъдем тук на това прекрасно и магнетично място и да не поканим един от представителните хора в Копривщица. Малко е странно да кажа добре дошла на кмета на Копривщица, госпожа Бойка Дългярова, но го правя с удоволствие. Добре дошла на чаршията. Да те почерпим по стар български обичай с хубава питка и да благодарим живи, за гостоприемството. Заповядай. Сега ще видите една кметица за образец. Хем Бойка, хем Бойна. А, какво? Как бойна жена. Знаеш какво значи? Така Бойка. Тя Бойка се казва. Ама фамилията е Дилгярова. Дали от... Строител. Значи. Строителство, ще питаме, не знам. Иначе е учителка. О. И... Тя заради е бойна жена. Затова сигурно ще мръсва деца. С нейна... Ами, учителка и по физкултура е преподавала.
тъй, че много-много насреща и значи, да няма хора. Когато са нормативи, няма да не. Тя е колежка с Цветан Цветанов. Той е по физкултура. Така съм чувал. Така съм завършил. Ама чак сега, тя е колежка и с тебе, нали си кмет? Ама аз не съм завършвал АФИФ. Няма значение, нали си кмет? До сега се кметове са идвали в кафенето. Аз съм поставка. Гледайте си работа. За първи път. Аз съм поставка, що много знаете да протестирате. Аз съм поставка, оправите. За първи път в кафенето ти влиза кметица. Сега да видим какъв опит ще обмени с нея. Никакъв. Сега да те видим. Аз се отказвам. Що се отказваш? Не мога да трябва тия работа. Една русоляво момичето, що се отказваш? Не, аз се отказвам от тия кметските работи. А ти кога си почнал да се отказваш? Ти кога? Ще те изгона, като пръсто куче ще те изгона. Килеш! Това си мислиш, че като дали по три кебабчета и Саша ще сиди цял ден и само ще да гледа. Много на мелота гледа вече. Нахално ма гледа. Да, да. Да, да. Като протестираш на Орлов мост, ма гледа. Аз Саша я питам жената като дойде. Колко кебабчета е дала за предизборна като тебе? Дали обещала три и да даде две и трето? Не, че не дава, аз съм си дала. Съм си признал, че съм дал. Две. Аз едно ли даде? Аз вече не помня. Да, си беше с 27 вилици, ако не помните. Едно кебабче с 27 вилици. Яде като свиня. Яде. Дал съм две, още едно съм обещал, голема работа. Не, на другите избори. Към края на мандата взе да ги увеличава. Даваше едно и вика другите две, като ме изберете, сега дал бил две. Сега дал две, другите едно. Да, да, ги задам. Сега накрая ще дам по едно. Всичко ти се пише. Ако искаш, давай. Той не отговори, гледа какво си дал. Аз вече бакта ни към дъм от тази работа нещата повече. Донка наистина е невероятно удоволствие човек да дойде в Копривщица и да усети този възрожденски дух. Казах го и в анонса. Още повече, че Копривщица е един архитектурен резерват, който дори и човек да не знае, че такъв го усеща като такъв. Сигурно си много горда, че си родена тук. Живееш тук и сега си кмет на Копривщица. Да, разбира се, наистина. Това е невероятна красота, усещане. От всеки ъгъл лъха история, лъха духовност, което всички копривщини се гордееме с това нещо. И имате защо? Толкова поети, революционери, държавници. Държавници. Заповядай, Захаримче, на този хубав чердак в къщата музей на Любен Каравелов. С удоволствие с кмета на Копривщица ще си похортуваме и ще си поговорим. Много обичам песента «Хубава си моя горо». Просто да. Това е един шедьовър на Любен Каравелов. Ние в един от спектаклите на ансамбъл Българе с три уникални гласове изпълняваме. Аз с моята фолклорна постановка, те с оперно пейни става, мисля, една интересна колаборация. Да, тази песен е химн на Копривщица и също ние с духови оркестър, което училище, средно училище Любен Каравелов я изпълняваме. И даже музикантите са ми казвали, госпожо, като вървим по коридора в училище и все едно чуваме песента, без да звучи, просто да престраши се едно момченце да ми каже. И аз му казвам, да, Калине, наистина и аз се чувам, ама не смех да ви кажа. И така няколко от оркестъра казаха, ами и нас не беше срам да не кажете, че сме полудели. Все едно я чуват в ушите си, даже и когато не звучи. Леле, това е много изненадах се, но аз наистина да се чуя от млади хора и още повече, че и ти самата казваш, че го усещаш до такава степен. Песента е пропила в съзнанието ви, в духа ви. Да. А ти много се гордееш и със създаването на този духов оркестър, който така си вложила и сърце, и душа, да го възродиш по-скоро. Точно така. Той дълги години не е съществувал и сега преди 11 години, след като видях в хранилището инструментите, които стоят, реших, че може наистина да направиме. Имаше преподавател, намерихме от София, който наистина човек отдаден на професията си, работохолик,
Дойде, направи и децата... Дойде, направи, пътуваше всяка седмица и децата започнаха от съвсем малки да се обучават. Чудесна инициатива. А ти си какво ти трябва? Ама да знаеш, тази кметица е създала цял оркестър от деца. Духови инструменти, страхотен оркестър. Браво. Почнали с 5-6 деца дестина, станали са 30 деца. Браво, е това е. Това е много хубаво. Капел майстор е намерила, вечна му памет човека. Е така е почнала Берковичката духова музика. Тъй, тъй. И полека-лека. Но страхотен оркестър има за децата. Това е хубаво, че се грижите за музиката и за традицията, защото да не знаеш. И той това край няма как да не се грижи. Ти нали виждаш къщи, виждаш музеи, виждаш самия край. Тук няма как просто. То като влезеш, още и ти идва патриотизъм. Знаеш, като влезеш и ставаш каракача. И вика свобода или смърт. Ама с турбичката на... Не казвай на да. Остави сега турбичката. А тя хареса първи... ти на тея по музеите. Хареса ми. В Жеравна се дърпаше, ама тук вариш напред. Ами ти в Жеравна, един е Боядислав Прежда, а другия не знам какво Вапцал. Тук еш какви фигури. Какви фигури? Тръгъл ли? Колосални. Каменни. Каблешков. Би Каравелов. Добре, Каравелов. Добре, че те заведох. Ама има и други, дето не са толкова известни, ама не падат по-ниско в тия борби кресли. Има, аз гледахме ги на едното място снимките. Един генерал, има един полковник. Сериозна работа. Да, бе, да. Тук има генерали из България, ама... То сега има 9000 генерала. То сега всичко... Но, е те много трябва лошото, си... малко индианец. Да, сега то трябва сега да си върнат. Обаче войници няма, защото нали няма служба. А е пълно с генерали и с полковници. Кого командват? Кого? Имало е трима генерали, то не е било като сега, да гледат да мушкат. Ама това първи мандат ли е на кметицата? Или ти не знаеш? Ще я питаме, ще я питаме, брате. И пък всичко ще ти знаеш. Мисля, че е първи. Абе, едно е да мислиш друго. Мисля, че е първи. Но е да мислиш и... друго да питаш. А тя млада изглежда, сигурно ще е първи. Да. А, що? И то млада момиче. Вие дали знаете, че възрастна жена няма? Да. Много ясно. Жените биват бебе, девойка, млада жена, млада жена, млада жена, покой. Била си директор на училището. Сега малко извън професионалната ти сегашна настояща работа като кметица. Какво мислиш за образованието в момента, което се налага децата да учат дистанционно? Мисля, че много родители ги вълнува това. Ние се опитваме, нали, да избягваме негативизма, защото има една негативна нотка в това. Нали, обстоятелствата ни принудиха. Но ето ти като човек, който все пак си в тази сфера и си била дълги години, мислиш ли, че това онлайн образование ще даде нужните знания и още повече емоцията от това да се докоснеш до словото, до учителя, който има голямо значение, за това да бъде възприет един предмет? При създалата се ситуация беше неизбежно да се мине към такъв вариант. Доста от училищата дълги години са работили, просто част от предметите са ги преподавали, сега много се изучава компютъри, програмиране. Да, това времето децата... го наложи неизбежно. И е хубаво, че учителите бяха подготвени, между другото. Доста от учителите смятам, че бяха напълно подготвени за... Но преподаването в клас не е незаменимо. Дано не се налага такива големи периоди да се минава на дистанционно обучение. Ами защото... аз да ти кажа, малко се притеснявам, че точно това ще стане. Дори, пак може би в теорията на конспирацията, чух, че дори това е един вариант след време обучението да е само такова. Дистанционно. Дистанционно. Не знам дали ами, трудно е това. Това влиза в рамките, в плановете на новия световен ред, за който се говори. Да. За учениците, които са в гимназиален етап, може да бъде приложимо до някъде, но за децата от първи до четвърти клас не мисля, че учителят и класната стая ще бъдат заменени
и ще дадат ефекта, който очакваме. Затова се надяваме да сме живи и здрави и да наистина децата да се учат по традиционния. Те губят и социални контакти, остават пред компютри, пред лаптопи, пред телефони, което смятам, че не е добре и трябва да си има и нормалното обучение в училище. Ми да се надяваме, че е така, макар че аз смятам, че в 21 век прекалено много се компютъризираха много дейности и това физическото натоварване, което е необходимо човек да го има и децата, вече го нямат. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Застраховка „Гражданска отговорност“ вече и онлайн. Плати поредна вноска или поръчай нова застраховка с безплатна доставка. И още 15% отстъпка при еднократно плащане на полица, поръчана онлайн. ОЗК „Застраховане“. Достъпната сигурност. Връщате се от почивката с децата. Утре сте на работа. Вадите дрехите и ужас! Имате енергоспестяващи перални и сушилни АЕГ. Грижат се за дрехите и побират много. Перете, сушите и то като ново. Ей, че хубаво! Айде сега малко време за почивка от почивката. Някои неща е по-добре да ги имаш. Енергоспестяващи перални и сушилни АЕГ с голям капацитет и технология за защита на дрехите ви. Сега с 5 години гаранция на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Учета, гледайте как се режи 100% телешка луканка и телешки суджук на Асиам. Високо качество. Ти сигурен ли си, че е 100% телешка? Сигурен съм. 100% телешка. И тогава да режи повече. Че е диетична, може и аз да ям. Тяна, да оставиш и на шефа. Той само телешки луканки и суджук се хафва. Да, шефа не му трябва сега, шефа ослабна вече. За нас нарежи, за нас. Ето бе, оха. Е, бе. Добре, бе. Ослабна, бе. Аз ям, направено като за мен. Елате да видите какво ви нося, бе! Ето ти едно кремче за дезинфекция. Кой иска крем? Сапунче? Това сапун, да. Кремче? Заповядай, моето момиче. Ти два пъти ли се редиш? За жената. Айде, ето ти крем. Кой иска сапун? Има ли още? Ти какво искаш? Дай сапунче. Едно сапун. Заповядай. Да се дезинфектирате! Благодарим на АЕЦ Козлодуй. Благодарим на Минстрой Холдинг в лицето на професор Николай Вълканов. Благодарим на Главбулгарстрой в лицето на Симеон Пашев. Благодарим на ОЗК за страховане. Благодарим на Никай в лицето на Николай Кайджиев. Благодарим на Практикер. Благодарим на търговска верига Зора. Благодарим на Артекс. Благодарим на всички, които подкрепят ансамбъл Българе. Сега ви благодарим ние. Един ден ще ви благодари България. Кайто и значи майстор съм на хляб и на погаси! Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Слушайте, хора, близко и отдалече, и вие, драги,
драги зрители на телевизия Българе. Ние от чершията на Копривщица ще ви въведеме отново в историята. Тук е дошъл един баш коприщенец, Дончо Мрънков. Започнал с традициите, с фолклора, с българските танци. Но в момента вижи нещо голямо. Истинската история пресъздадена от него. С възстановките на нашите възстания, на нашите исторически сензационни явления. Това трябва да остане за поколенията и да знаят децата, даже и не новородените, че е имало България и ще я има. И да му пожелаем на Дончо Мрънков да е жив и здрав 2-3 хиляди години или е по край него. Да продължаваме да разказваме историята, защото тя ще ни спаси от изчезване. Тия години как ги раздаваш? По стария календар. По стария календар по китайска година. По номинация, да не е по номинацията от 99-та. Значи живота е вечен, така че... Той като просто разслаби Вълко Червенков от него време ги раздава и така по година вече. Хората искат да има. Ето, веднага ме разбра човек. Та орнаментика, къде извади? Е, това е Възрождение. Много академично почнаваш, чак със стресна. Чакай сега, само да те питам нещо. Ти от тия пера имаш ли още няколко пера? Има, намират се. Че бай само да му трябва ли за плувка, друга му трябва ли за плувка. Тия пера ли към много хубаво и става ли за плувка? Аз рекох, че ще лови моми с тях, той приема ми. Кой ще се ловил той? Съм се ловил. Тя с момите свършила. Дръта риба нема. Тя с момите вече свършила, ви дай барем някой мренка си фана. То друго няма да има. Куката на язовира е близо там, със сигурност. Едно време отчитало сме преди сега в това. Кука прекрасна има ли? Има. А, виж колко хубаво бяло перо. Малко да се вижда отдалеко. И виж лева отдолу, лева. Да. Това е силата. Най-вече къде е стъпил. В тия земи лъвове не е имало тогава, ама те строили лев. Едър хищник, виж? Да не е някой дребен хищник. А като рис, като пор, ами да е едър хищник, лъв. Хищник, рис, пор. И той ни ловува, той отива на готово. Женските като ловуват плащите, той отива само да са наеди и отива да си легне. Това всичко е свързано, защото преди хилядолетия земята е била свързана. Заедно с годулката, нали? И перото. Не се знае. Гугъл се обади. Така че всичко е вързано с вечния живот. Ти самата знаеш колко е важен спорт и физическата активност на децата. Те нямат време да играят, от това да учат и от това да стоят на телефоните си. Някои деца и бебета ги хранят вече с телефона. С това вече така, като го видях, детски филм, да ми и... дойде в повече. Малко в повече. Така и аз даже се чудя как часовете по физкултура, въпреки че ако децата са отговорни, учителите също да. Може за някакъв период от време да се води дистанционно, но физическо възпитание, да. Което аз съм специалист, няма как няма постоянно. Няма как компютъра да замени. Няма как постоянно. С добри уроци, с креативни методи, може всеки да, но то не може постоянно да правиш лицеви опори, да клякаш или да правиш скокове. Трябва... Движението, стопка... Е съвсем различно, съвсем да. Различно. Сега да завършим темата с обучението. Да разкажеш за това как учениците са участвали в един конкурс и ти си била избрана да отидеш до Австралия. Изкарала си някакъв невероятен шанс от... Наистина, то не беше конкурс, беше... Даже аз винаги шофирам с кола, но тогава, хайде госпожо, с влака ще отидем до София на изложение на чуждестранните университети. Да. И така казах, ако искате, изчакайте, след обяд
ще представят университети от Австралия. Даже ще има и томбола. Аз им казах, о, ще чакаме, те мен ще ме изберат. Ама сериозно ли го каза? Абсолютно. Или... Не знам. Е така им казах, мен ще ме изберат. И да. Разходихме се. То беше в НДК изложението. И след това се върнахме за томболата. Започнаха. Имаше... Томболата беше един за Сидни, един за Мелбърн. Да. И като първо избраха за Мелбърн, след това започна и като започна да казва Дюгя, Дюдя, и аз трудно казах... Трудно ти произнесаха фамилията ми, Дюгярова. Много трудно ми я произнасят и да. Аз бях след доста колебание, отидах за усъвършенстване на английски език в Австралия, в университет. Колко в време прекара там? Прекарах 4 месеца. Беше за по-дълъг период, О, доста. Но аз трябваше да се завършвам, да откриваме учебната година. Да, и това да смениш въздуха на Копривщица с въздуха в Мелбърн, как ти се отрази? Сидни. В Сидни. Ами нормално, като знае човек, че е за по-кратко време и че ще се върна, смисълта, че не е нормално. Ами нали ти презума, че би могла да живееш там? Не, по никакъв начин не ми е минало. Просто винаги съм казвала, че като се завръщам в Копривщица, където обикалям, много обичам да пътувам. Също съм водила и учениците, и учителите на екскурзии в Европа, насякъде. Им казвам, тук като мина тунела на гарата и се едно нещо ме облива съвсем друга енергия. Просто... някаква енергия, която не мога да си обясня. Все едно си влизам в кожата, когато влизам в Копривщица. Я кажи, Дончо, коя последна възстановка си правил? На 3 марта в Копривщица на площада на 20 април за по случай националния празник на Република България посрещането на руските войски в Копривщица. Да и ти каква пресъздадохме. Бях в ролята на полковник Комаровски, който е руския командир, влязал със своят отряд в Копривщица първи. А, браво. Ама имало ли е турци? Аз мислях, че като е влезал, не е имал ни един турчин вече. Ами... Те ги изгониха преди това. Сигурно е имало, защото е паднал убит един унтер офицер Аврелян на 4 км от града. Южно посока към Стрелча, на където са отстъпвали, така че не е паднал от горе. Сигурно някой го е посрещнал с нещо. Това да е имало да връща при на някой... приятелски огън да го изтряскал. Той е пътувал на юг и е челно ударен, така че... Мисля, те са освобождавали, нали са концентрирали защитата в Плевен. Така, в Плевен... Така мисли. Да. Плевен пада на 10 декември. Да, през зимата, студа. Така, студът, не студа. Копривщица е освободена реално на 30 декември. Падането на Плевен дава старта на минаването на цялата руска войска да мине Балкана. Някой си прелом, вече прелом. Преломният момент, да, ако прелом. Не е паднало наистина Плевен, не мога да стане нищо. И ако нашите предци, българските опълченци, не са удържали на шипка, удържали да се върнат, да, да, така. Да мине Сюлейман на север, вече нещата и неща, не се знаете как ще щели да станат. Той е прав, защото не може да се каже. Той е прав, защото имало и на други места такива сражения, независимо че отстъпват и бягат. Ще ми се остане под турско робство, ама 39-та година германците ще ги изгонят. Турците и па щехме да се освободим. После пак малко русаци и пак малко. Ти беше ли като правихме възстановката на Жерон? Бях. Участваш? Да. И ти от коя страна си бил? Еми, в лошата. Зависи от коя страна го погледнеш, нали? Ама... На неприятеля, да го кажем. Са гърми. Значи, два дена репетирахме и като ми раздадаха патроните, ела лично уволнение, как се тъга. Видях, ние го гледах. Все пак в тази организация трябва да се борави с оръжие. Да. Без гърмежи възстановка не става. А то за колек гърми ли сега? Да си гърми, даже и пушката голямата си я дадох на водещата на чардака да се пази, че много и налитали по София. Ама обеща, че ще ми я върне. Пушката? Да. Ма кой ти е? Протестантите ли налитат? Кой? Това вече не ми да обясни. Ще попитате нея. Жереб на каква битка прийти? Имал ли е битка в Жереб? Не. Просто... Там правихме възстановка на шипка на... Имаше етюд с мини възстановка на събитията на шипка, които са проведени. Как звучи мини разстановка?
Ви бяхте целият бъйр, бе. Ви бяхте цял бъйр, хора, мини вих. В Търно, и на шефа пак му маляха. Ма не викам. Пак викам, много сте ми. Един бъйр хора, е там уния да ви иска хора, много не малко иска. Бай, Сандо. Без народ не става. В Търно, какво правят там на крепостта? Виждал ли си тази... Светлините? Да. Цари, виждал съм. Шоу. Виждал ли си? Музика и светлина. Ето това същото беше и ожирано. Верно. Ама с хора. Да. Звук, светлина и хора. Да. И пушки. И звук, и ефект голям, естествен. Да, да. Много респектиращо, много респектиращо. Казвам ти, това се казва батални сцени. Който го е видял, ще го помни вовеки. Във филма ти се казва батални сцени. Да. Голема масовка. Да. Ама няма вече, нямаш поделение вече, нямаш откъде да вземе от кеча. Не, вече исторически филм не може да има по смърт. Да ти кажа, аз съм от едно асеноградско село Тополово и почти всеки месец си хода пред родителите. В момента, в който видя Балкана пред мене, шофирам и започвам да пея. Е така, отвътре ми идва да запея. В София това много рядко ми се случва. Да. Така че... И аз така, като мина тук, влезна в града, се едно, не знам, не е някакво усещане. А сега вече като кмет на Копривщица, това си е една много голяма отговорност. Първо е голяма чест, нали, хората ти гласуват доверие. Има ли неща, които искаш да промениш, да направиш за Копривщица? Нещо, което до сега не е правено? Имам доста идеи и неща, дано ми помогнат и съгражданите и въобще държавата, за да може този град да се обновява все повече, защото... да се усъвършенства, защото дълги години просто от събор на събор се правят някакви подобрения. И това е през 5 години, нали? През 5 години тогава ни се преасфалтира пътя, примерно, и то се закърпват дупките, не е нещо. Сега се надявам да подмениме централните колектори на западния и на източния бряг на Тополница, защото е много стара водопроводната и канализационна система. Имам намерение да отвориме пивоварна в Копривщица, пекарна, което не пекарния е имало, но с годините всичко е изчезнало. А туристите, които тук, вярвам, че ще бъдат доволни да отидат някъде да си купат закуска, която е направена тук, която е направена на момента, и това ще ни донесе удовлетворение, че хората наистина са доволни от туристическите услуги, които се предлагат в града. Да, и се това надявам, е... освен хубавите къщи за гости, ресторанти, механи, може да имаме и допълнително други атракции, защото идват в града, казват, стоиме два дни, напиваме се, обикаляме музеите, няма какво да правим. Също имаме аквапарк, който за лятото е много привлекателен. Ще правим писти за планинско колоездене. Надяваме се и зимния туризъм, евентуално за ски бягане. Зимен туризъм, нали, не писти за алпийско спускане. И така, по-малко, по-малко, нещата ще се подреждат. Да. Ами, надявам се и вярвам, така като виждам една сериозна програма и план си направил, и съм сигурна, че след успехите, които си имала и като директор, сега вече на едно по-сериозно равнище и като кмет на Копривщица. На филмите знаем, на Жирана, как се казва? Кое? Ето това, дед ти го обяснява. Е, възстановка се кака. А, значи там възстановка, да. А по-нататък батални сцени. Батални, 20 хиляди души има в един кадър пас първо. Батал. Една гръд напред да изложиш. Ба то там вече с компютъри ги правят, бе. Не, бе, не. Те американците това купиха с първо, защото са истински. Нема компютърна графика, не имал тогава. Тогава е било всичко... Ма тогава целият кеч е строен там в гората. Това до Плевен, Рибен, там нагоре всичко е било войска. Е, това също е възстановка, само че не снимат. То също е работа. В мъртвата долина, край Плевен. Тя е от Руско-турската война, не е от времето не, на е императора. Да. Там е сниман просто. А възстановката на оръжието как я правите? Ами на 22 септември, живот и здраве, ако нямаме ограничения, ще го представим в
парада на униформите България през вековете от Аспарух до Втора световна война. Облекла, оръжие, всичко ще покажем. Това ще е тук някак? Да, тук на площада на 20 април. Имате ли ги гостите? Заповядайте. На 20 всеки септември, 22-ри на независимостта. Да. Това ще откава 20 април. 22-ри на площад 20 април. Костюмите от Аспарух имате ли? Имаме ги. Защото има и кожа. Нямат вече. Ми възможно е, наши има хора, те, които ето, се оборудват, значи в нас съдружество, има хора, които имат възможността финансовата, осигуряват си костюми, резници, всичко. Аз носих резница, такава истинска, да. В Златния век. Тежка резница. Резницата с шлема. Колко да е? Тежка 40 кг. С бронята и с меча към 60 кг. Чето е имало ли ето вас, Байсандо, чето тогава 3-4 пъти Хиксел, имало ли е тогава? Той беше Хиксел тогава, бе. Аз бех студент, бе. Хиксел, така е, той беше Хиксес тогава. Щото Бая Телше е отишло, ако сега ти размера му е бил Ем. Значи няма го обиждаме, човека си е достатъчно оформен, имаме хора и в нашите ризница можем да осигурим. Казва са видоизменен. И в момента. Оформен съм, разбира се. Оформен е човек. Та вигите са неоформени. Като характер. Ма, като характер се оформил. Тие бойчи тогава са били замъчни. Такиви... Богатир слаб нема. Това каже, дигне меча, бе. Той дигне меча и ще падне от коня. Той не му трябва, той четката му е лекичка. Спишко от Богданец, чел ли си? Да. Сенкевич, кръстоносци. Не, чак пак. Като седнял коня, клякал, разбираш ли? Да. Това трябва да държи. Димо Тервенлия. И по-яки коне. Яки коне, яки хора държат мечове, държат брони. Щото е. То това пшиче. Много си ги виждал ти. Кой ги видял да каже? Е, така като казват някои... 3 км кушия съм правил с това. Откъде знаят какво е било? Мой да не е било така. Он и конче на Пражвански, той му опирали краката в земята. Като по него и аз. 2000 коня имаше в едната атака. 2000 коня. Но имаше. То има ли толкова? Вече ги нема сега. То сега няма толкова в страната. Всичко е на луканка. Има. А, има ли? Като бройки ги има. Ма магарите пак няма магарите. Ама, ви сега, е, затова му прави чест, че независимо от всичко, успяват да пресъздадат нещо. Трудно е, това е трудно, много трудно. Да. Абсолютно. Яричи, по братиме, има ли някаква оклика? Вие сте традиция, нали така? Да. Ама има и едни други там, родолюбие па са тия. Разлика има или обединявате усилията си? Ми, значи, честно казано, те са отлюпени от нас за вождизъм. Болест за вас, ето е проблема на България. България е характерно за нас. Това е. В България винаги те става. Всички са отлюпени. Да. Два синода, две такова, две. Да. И по всичко по две трябва. Значи. Ето по две, ама накрая ще станем на две. Ама то пак по две добре, ама виж, при Байсандо пък работата е... Ну, там е 22. Не, по 29 театъра тука са. Тука няма плурализъм, тука съм само аз. 29 дели театъра на са. Демокрации не ми играйте ви. Тука са дели на едно. Всичко. Демокрации тука няма. Да, по принцип, да са дели на едно най-добре. Той най-обича така. Той принципа много обича на един... Малчик, хора. Принципа на един началият. Еми да му пожелаваме да жив и здрав още един път и така да продължава за напред. А, така. Живи и здрави и пак да заповядате в Куприщица. Еми на 22 септември ще дойдем. Живи и здрави. Да видим пушките. Значи деца на потанили. Да. Ми сме отказали. Да. Освен коняме на крак. Но са после пишман станали кой ги е канил. Където сме работили, не са напотърсили. Само кажи какъв ден се падна. Сме яли и пили, пак са ни свободни. И не сме се изложили. Ама тогава само да ви предупредя, че има една друга кампания селскостопанска с наведено положение и там ако ви поканат... 12-ти нога. Няма са обещавайте. Да. Значи ние тогава ще имаме някой спектакъл. Ще има някой спектакъл в България през вековете някъде. Той спектакъл е и там. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Застраховка „Гражданска отговорност“ вече и онлайн. Плати поредна вноска или поръчай нова застраховка с безплатна доставка. И още 15% отстъпка при еднократно плащане на полица, поръчана онлайн. ОЗК „Застраховане“. Достъпната сигурност. Трябва да учиш по география. Скучно ти е. Имаш лаптоп HP и HP DeskJet. Правиш меме страничка за минерали. Качваш 1-2 шегички. Брей колко последователи събра.
Принтираш няколко за учителя. Той много се смее. Става топ фен. Някои неща е по-добре да ги имаш. 15-инчов лаптоп HP Syntel Core i3 в комплект с HP DeskJet. Перфектни за учене и всякакви други задачи. Сега на супер цена и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Чета, гледайте как се режи 100% телешка луканка и телешки суджук на Асиам. Високо качество. Ти сигурен ли си, че е 100% телешка? Сигурен съм. 100% телешка. И тогава нарежи повече. Че е диетична, може и аз да ям. Тяна, да оставиш и на шефа. Той само телешки луканки и суджук се хапва. Бе, шефа не му трябва сега, шефа ослабна вече. За нас нарежи, за нас. Ето бе, оха. Бе. Бъде, бе. Ослабна, бе. Аз ям, направено като за мен. Елате да видите какво ви нося, бе! Ето ти едно кремче за дезинфекция. Кой иска крем? Сапунче? Това сапун, да. Кремче? Заповядай, моето момиче. Ти два пъти ли се редиш? За жената. Айде, ето ти крем. Кой иска сапун? Има ли още? Ти какво искаш? Дай сапунче. Едно сапун, заповядай. Да се дезинфектирате! Благодарим на АЕЦ Козлодуй. Благодарим на Минстрой Холдинг в лицето на професор Николай Вълканов. Благодарим на Главбулгарстрой в лицето на Симеон Пешев. Благодарим на ОЗК за страховане. Благодарим на Никай в лицето на Николай Кайджиев. Благодарим на Практикер. Благодарим на търговска верига Зора. Благодарим на Артекс. Благодарим на всички, които подкрепят ансамбъл Българе. Сега ви благодарим ние. Един ден ще ви благодари България. Кайто и значи, майстор съм на хляб и на погаши! Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Па е само да гледай какво нещо е. Горката женичка чака. Е да, ама... Знаеш ли коя е тази женичка, дет чака? Е, то пише. На Димчо Дебелянов, майка му. Аха, Димчо Дебелянов. Млада младина си отиде. Отиде си на война, го пратиха и той поет. Такъв се загледал, загледал и те го застреляли гърците. Го отрепали. Та, неговата поезия не мога, не мога. Чел ли си нещо? Не, опитах се, не можах. Нещо. Изпитваха ма по българска литература, професор Пеньо Русев. Отивам на изпит, вика, кач се в библиотеката, прочети Морската царица и ще изпитам на нея. Вика, ама па, отървах кожата. Отивам горе, половин час чета, ми то нищо не мога разбереш. И ни коси една вода, върнах се и седнах, ама не смея да шукна. И го чувам със смей, погледна го така и вика, нищо не разбра, нали? Вика, ми. Няма се. Той е символист. символист, ама как може да не разбереш? А кажи как, един художник има нарисувал три триъгълника, вика, това виж, че е дърво, как ще е дърво, бе? Това геометрия. Не, никакво дърво е, това също. Четеш не мога да... Сега той може да си го разбира. Тие дето анализират също, но аз не го разбирам. Значи не си дорасъл. Не, майче няма да дорасна до това. Ще остарея. Но няма дорасна. Ти повечето дърпат реалистите, а? Реалисти. Да мога да разбираш какво става дума. Разбира се. Е Вазов. А друг? Друг познаваш? Мирненски, Вапцаров, всички ги познавам. Знам ги даже на Изус. Някои неща. Някои неща, да. Но там няма такава символика. Абе, това едно време виха опатъчно изкуство. Аз не го харесвам. Това е.
Упадъчно изкуство. Така викаха. На тези деца оправдават, че нищо не разбират. За тях е упадъчно изкуство. Не се оправдавам, наистина не разбирам. Човека ми писа три. Пожали ма. Това е. А той, защото викат, ти няма да се пада от тук нататък. Ами къде ще ми се падне тази символистика? Какво да ти кажа, брашето? Непонятна работа. Не е за мене. Има професори, те си го учетат. Събора в Копривщица е емблематичен за Копривщица. Едва ли има българин, който да не е чул? Тази година, вероятно, няма да го има. Да, тази година беше отложен. Той трябваше сега в началото в да бъде. 20-та, да. Да, на 8, 9, 10 август беше, но не успяха да проведат конкурсите за лауреати на събора, затова и епидемичната обстановка се удължи, нямаше как да се проведе. Също на събора идват много чуждестранни туристи, също идват и чуждестранни състави, за които има специална естрада, на която те и сега на 8-ми по радиото имаше предаване за Копривщица за събора. Там пускаха песни. Когато слушах, аз не предполагах, че това може един състав от Лондон или от Ню Йорк да изпълнява. Те пееха на чист български език. Даже се очудих, когато журналистката съобщи, че това е лондонския ансамбъл. Аз също имам един спомен преди години, когато бяхме на събора в Копривщица, как една група американци пееха автентични фолклорни наши песни. Имаше песни, които аз не бях чувала изобщо и си казвам, леле, тия хора откъде са ги издирили и изключително много се впечатлих. Това е... Много българи това, работят. Да. Чужбина. Мисля, че Татяна Сърбинска ги беше довела. Тя работи, тя и живее там в Америка. И няма да го забравя. И вероятно и много хора, които ги чуват така за първи път, нали, бях чувала, но чак пък такова добро изпълнение не бях. Също как свират на гайди японци. Те идват тук, правят да, курсове танцуват, и свират. Танцуват, ние в Япония, страхотно. В Япония сме били, да, бяха ни, да, да. И ни посрещнаха на гарата, облечени в български носи. Аз се разплаках. Това беше уникално преживяване. Да видиш един японец с такова преклонение пред нашия фолклор, пред нашите носи. И се разплаках, защото си казвам, ето, българите като че ли до такава степен не го правим, макар през последните години това да се промени и дори на фестивала в Жерев, на който тази година също отпадна заради ситуацията. Но пък се надяваме, че до година хората ще са зажаднели, така че да, и вие ще може да си направите ваши и ние нашия. Да. Сега, като говорим и за фестивали, събития, какво предстои в Копривщица? Сега вече е малко по-различна ситуацията, макар и да, все още в такава. Да, ситуацията е различна, но се опитваме да културния живот да не спира. Да не спира. Предстои фестивал на духови оркестри. То не е фестивал, а е майсторски клас по-точно. И ще идват хора от цяла България или? Да, ще идват студенти от академията музикалната, mm-hmm. ще идват ученици от музикалното училище и ще бъде майсторски клас по цук тромбон и квартети, квинтети. Да. Страхотно. Също предстои откриване на фестивал на историческия филм, който подготвяме. Защото много от филмите, историческите, има кадри от Копривщица. Снимани са в Копривщица и затова ни предстои това събитие да покажем наистина... И Копривщица заслужава този приз. Да, да. Абсолютно. Надявам се. Предстои да. Празника на Копривщинския брабой, който е традиционен от няколко години. На 10 октомври ще бъде и тази година, където много производители на картоф представят mm-hmm. своята продукция. Много забавно е, интересно и всеки може да опита от наистина от най-хубавия копривщински картоф. Да, и ако
направите пивоварната, да имате да си пиват хората. Ще бира. Да. Надявам се за следващия, да. За тази година. За тази година да едва ли, но за до година ви обещавам. И няма да забравиш да ни поканиш, нали? Задължително. Задължително. Освен като водеща да, и да попее на хората. Точно така. С удоволствие. Туримо, цвете, че младичко горкото отишло. Младичко, ама много, много сила се иска за той бая Сандо. И... Да си сложиш сам край на живота. Това е много лоша работа. Това е грях това. Да се самоубиеш според църквата, на която не вярвам. Значи не е грях. Значи не е, да. Ясно. За мен е по-важно, че този човек притежава огромна сила, за да успее да направи това. И не е единствения. Е, те повечето умряха, нали? Останаха един-двама. Не, не единственият, дето си слага край на живота, искам да кажа. Е, че то другото не е ли да си сложи край на живота? Да станеш да тръгнеш срещу турските позиции, какво е това? То същото. Е, ма там в неравна битка може да се... То пак я ви яви шанса, късмета да останеш. Поначало те са го знаели, че е самоубийство. Е, Бенковски е знаел, че това е самоубийство за всички. Но са решили да са жертват. Останали са няколко тарикати като Захари скрити. Ама пак добре, че са останали, защото ако не беше пък го написал, как щеш да знаеш ти какво се е случило? И щеш друг да напише, ко? Щеш да е ония. Ама едно е свидетел да ти опише събитията в някаква последователност, друго е да ги, абсолютно, да ги събираш, значи, информациите от втора, трета ръка, от роднини. Да, достоверност е на 30%, да знаеш от мене. Повечето хора, историци, аз съм говорил и с покойния този професор, дето беше на историческия музей. Бождар Димитров. Бождар, говорил съм и на Колю Генчев на времето, един от най-големите български. Да, да, да. Да, 30% е достоверна. Обикновено се пише по спомени, ама човек без да иска, не го прави нарочно, си го... И Захари Стоянов, това, което е направил, важното е съединението. Да, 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 това е, има... Ема, ако не е било пък сътрудничеството с Стамболов, двамата са работили в посока съединение. Захари съединението и Продан Тишков от Габрук, известен като Чардафон Велики. Това е истината. Продан Тишков. В Габрово не го знаят кой е. Та той влиза там с 200-300 души конници. Това е положението. А Захари го е, той е така духовния баща на тази работа. Да, така е. Той е... И сме били на ръба да не обяви Русия война. Що става голяма държава. Батенберг, който нямало е начин официално да се съгласи, че приема, той ми казал да, съгласен съм, изчезнал на некъде да го няма. Да. И той човек, ако от може да направи. Но ето той, което остава написаното, то е важно. Да. И е тази почет към хората. Дето... Става исторически факт, само ако се засече от три независими източника. Когато има един жив или двама, няма как да станат три. Има ги, да речем, че ги има независимите източници, но като го няма желанието да се засекат, вече става съвсем... Да. Всички друго, всеки вика, това е моята гледна точка и не признава другите. Те не могат да избият всички, то няма начин, то няма такъв случай. До един да са избити, няма начало. Между другото, забравихме да кажем, че ти също свириш и на алт саксофон и си започнал да свириш и на гайда. На гайда сега с се учи, това крехко телосложение, не знам как се случва това. Откъде взимаш дълбоко дъх? Иска се доста въздух, да, за да свири. Е. Има ли човек желание? Да, има ли човек желание, се научава. Може малко нещо. Това ми е хоби просто, не е нещо задължение. В общи линии, да, ти си един много, много интересен човек с много различни интереси и хобита. И това, като разбрах, че си магистър, фармацевт, това вече съвсем е... изненада и още повече, че хомеопатията е някаква твоя страст. Да. Нестандартните методи. За... И нетрадиционни методи, както за преподаване, така и за лекуване, са моя страст. Хомеопатия, цветотерапия, шуслерови соли, всичко съм се опитала помалко да добавя към фармацията, за да може някакъв баланс на лечение, който да не вреди на хората.
Ами в живота всичко е баланс и аз смятам, че ние хората все по-трудно го намираме. Не трябва да губим този баланс и смятам, че ритъм, официалната медицина, да, ако се обедини с нетрадиционната, може би хората ще бъдат по-здрави. Ако включат и песен и включат и танц, уважаеми зрители, живота ви ще бъде песен. Ами нашето интервю приключи и сега ти предлагам да те разходя в нашето кафене, вашето кафене, Куприщица. Благодаря, с удоволствие. Да, много ти благодаря, че си поговорихме. Пак ще дойдем. Заповядайте. Но преди да се разделим, да ти изпратя с едно подаръче, да бъдеш здрава за красота и... Благодаря много. Добро настроение. Една жена винаги има нужда от това. Е, друго си е тук, поле има равно, няма камъни като другата част, има пак магазини. Аз, значи, друго, освен магазини, в този град не видях. Добър ден, госпожице. Какво имате за купуване? Какво имате за купуване, да ви попитам? Имаме сувенири, подаръци. Какви са тия сувенири, подаръци? Ами заповядайте, ако искате да видите. Да ви попитам, дали директно искам да ви попитам, подарявате ли някакви древни неща на така богат човек като мене? Подарявам, да, мога да ви подаря едно магнитче, ако желаете. Аз мога да ви подаря гледане на ръка. Добре. Айде, дай първо магнитчето. Айде, давам ви едно магнитче. Дай да видя магнитчето, да. Какво е това магнит? А, Коприщица! За спомен. Ми той тоя град. Абе, хубав град, айде, може. Мога ли, ето тук, само че няма магнит, чакай да тук, дали ще ми се захване. Госпожице, дадохте ми фалшив магнит, не се залепа на... Не, ама аз съм с оригинално злато. Как, виж, не се залепа на магнитчето ми, на това на... Както и да е, айде, дай си ръкат. Много хубав пръстен имаш, златен ли ти е? Не, сребърен. Много е приятен иначе, много да. Хубав. Някъде са ти го правили тоя пръста, не е купен. Не е купен, да. Значи, моите момиче, скоро виждам, ще се жениш, дълъг живот ще имаш, след това ще се разведеш. А, така. След това пак ще се ожениш и общо едно, две, три... Общо пет деца ще имаш. Мале, мале, значи, аз, голяма любов ти се пада на тебе в този живот. Дано, дано. И другото, което искам да ти кажа, че ти не си от Копривщица. А, от тук съм. Значи баща ти откъде е? От тук е и той. А майка ти? И тя. Значи майка ти и лъже. А, сигурно. Да знае, майка ти нещо излагала тук, аз го виждам. Дълъг живот ще имаш, хубави деца ще имаш, парите тук, как да ти... Я дай това пръстенче да го видя, за да ти кажа малко по-добре. Не, не го прибереш само. Дай, извади го айде. Да го видя. Защото аз така гледам на пръстен от време на време, за да видя колко богат ще бъде човек. Дай да видя сега. Е това малко пръстенче, бе, моите момичета. Не, малко ми е ръката. Това пръстенче не може да ми влезе дори на... Аз... да. О, добре си, ти си пълна с имоти, бе, моите момиче, бе. Много имоти, много нещо при тебе. Айде, дай още нещо. Гледам, че имаш така да... Айде, подари ми още да нещо. Не, толкова. То за толкова гледане е толкова подарък. Ти са тия метлички? Метлички за украса, за богатство сте. А, за... да, да, и двете. И двете, и двете не, ама не ги подарявам, само ги продавам. Сега беше ти ги плата, ай, жената. Добре, айде, една ще ти свала. Да, айде. Давай ги тука. Много хубава метличка. Много, нали? Да, харесва ми. Еми, благодаря ти, миличка, всичко добро ти пожелавам. А паричките? Ah!
Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Застраховка „Гражданска отговорност“ вече и онлайн. Плати поредна вноска или поръчай нова застраховка с безплатна доставка. И още 15% отстъпка при еднократно плащане на полица, поръчана онлайн. ОЗК „Застраховане“. Достъпната сигурност. Вашият отбор бие. Айде, празник, бар, музика. Имаш Huawei P40 Lite с 48 мегапикселва AI камера и стилния Huawei Watch GT2. Селфита цяла вечер. С мощната батерия на часовника и бързото зареждане на телефона не се притесняваш. А, това там не е ли вашия отбор? Някои неща е по-добре да ги имаш. Huawei P40 Lite с 48 мегапикселва AI камера и Huawei Watch GT2 с стилен дизайн и до 2 седмици издръжливост на батерията. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Момчета, гледайте как се режи 100% телешка луканка и телешки суджук на Асиам. Високо качество. Ти сигурен ли си, че е 100% телешка? Сигурен съм. 100% телешко. И тогава нарежи повече. Че е диетична, може и аз да ям. Тяна, да оставиш и на шефа. Той само телешки луканки и суджут се хапва. Бе, шефа не му трябва сега, шефа ослабна вече. За нас нарежи, за нас. Ето бе, оха. Ба. Добре, бе. Ослабна, бе. Аз ям, направено като за мен. Елате да видите какво ви нося, бе! Ето ти едно кремче за дезинфекция. Кой иска крем? Сапунче? Това сапун, да. Кремче? Заповядай, моето момиче. Ти два пъти ли се редиш? За жената. Айде, ето ти крем. Кой иска сапун? Има ли още? Ти какво искаш? Дай сапунче. Едно сапун, заповядай. Да се дезинфектирате! Благодарим на АЕЦ „Козлодуй“. Благодарим на Минстрой Холдинг в лицето на професор Николай Вълканов. Благодарим на „Главбулгарстрой“ в лицето на Симеон Пешов. Благодарим на ОЗК за страховане. Благодарим на Никай в лицето на Николай Кайджиев. Благодарим на Практикер. Благодарим на търговска верига Зора. Благодарим на Артекс. Благодарим на всички, които подкрепят ансамбъл Българе. Сега ви благодарим ние. Един ден ще ви благодари България. Кайто и значи майстор съм на хляб и на погачи! Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Мамо, знаешь ли?
Туристически информационен център. Моля влизането само с предпазни маски. Ама аз нямам маска. Как да вляза сега? Извинете, госпожо. Да? Няма маска. Може ли да излезете? Може. Понеже аз не мога да вляза, вие да излезете. Добър ден. Добър ден, заповядайте. Казаха ми, като ходя по исторически градове, да търся туристическите центрове, които отговарят за туристическите музейни експонати в дадения град. Това ми казаха да търся. Аз на точното място ли съм? На съвсем точното място. От тук ще получите информация, кои обекти представляват интерес за вас. Според вас, като ме гледате, кои обекти представляват интерес за мен? В Копривщица има много музеи. Едните са към дирекция на музеите. Има един общински музей, който се казва Жив музей, и един частен музей, който се казва Осликова къща. Към дирекция на музеите можете да видите. Къщата е родната къща на Любен и Петко Каравелови. Така? Родната къща на Георги Бенковски, апостола от 4-ти революционен окръг. До него се намира и постоянната изложба «Просветно дело» в Копривщица. Можете да видите родния дом на Димчо Дебелянов, на Ежния лирик, на апостола Тодор Каблашков и битов музей «Лютова къща». Да ви попитам, вие от Копривщица ли сте? Да. Я ми кажете, в тия къщи, дето ги изборихте, къде има най-много злато? В Копривщица информация за злато нямаме. Ама нали сте копривщинцинка? От тука сте? Да. Копривченка. Така ли се казва? Копривщенка, да. Копривщенка. Нали, не може да не знаете къде има най-много събрано злато на куб в една къща. Това са големи богати къщи. Ами казват... Бъдете честна, госпожо Смели. Народа казва, че там където пада гръм, там има злато. В Копривщица на много места са падали... Грамотевици. Аз подозирам, че е било така. Вие много добре сигурно знаете, че Копривщица е било едно богато селище. Ама аз затова съм тук, бе, госпожо, вие да не мислите, че аз съм, не съм дошла тук. Попитах ви конкретно, не случайно съм тук, за да разбера къде най-много са падали грамотевици. Ако ме разбирате правилно. Места на Копривщица, до родния дом на Любен Каравелов. Благодаря в двора. Айде към Любен Каравелов. Благодаря. Бяхте много полезна, госпожо. Значи там, където има грамотевици, има много. Айде. Чао, стача! Какво плаши?
днес да става на чершият в национална телевизия България. Този ми уникален град, исторически наречен Коприщица. Но най-важното, че тук ти е дошла на гости кметицата Бойка Дюлгярова, която много добре ни посрещна в цялата красота на този уникален град. И ние й пожелаваме успехи да кметува, да векува успешно, дай Боже, за да може пак да ни посреща близките векове, може и хилядолетия. Толкова мандати няма, бе. А сега в новата конституция не се знае какво ще. Ти ще ги измъдрат по 200 години някакъде. Госпожа кметицата черпи. Да знаете, да не си помислите, че от нашия кмет. Това е хубаво уточнение. Даже нямаше как да си помисля, че от нашия кмет. Той е чакай да го видя, бе. Целуни ръка първо, виж как те посрещат. Хубаво е, благодаря. Аз да питам нещо само. Нещо да разкажеш сега, защото да начиме за нейната дейност. Руска, само нещо да питам, свързано с кметските избори. Вие като бяхте на изборите, колко кебапчета обещахте? Нито една не съм обещала. А колко дадохте? Пак не съм дала нито една. Защото даде по едно... Защото наше обеща... Дадах ги по едно, дадах едно. И сега си чакаме още двете. И едно на ум. Не съм обещавала. Голяма работа. Е, това е, виж как се прави, бай сам. Опазил ма Господ. Ами тя нищо не е дала, аз ви дадах по две. Ма не е обещава поли на хората да ги излъжи. Дава ми от той. Да, е, той е даване, не е като тебе. Едно кебабче с три вилици. Кой ти? Да го разделиш на сутринтало, обете вечеря. Тя мъкне ти професора да се зададе професорските въпроси. Вие вече... Това първи мандат ли? Мен? Да. Първи мандат. Първи мандат. Видя ли? Да. Пожахме. О... Ще кандидатства ли за втори? Божа работа. Дай Боже. Да не така. Искам да те питам, защо Дюлгярова? Обикновено е Дюлгерин, строител, майстор, нали, уста. А защо е Дюлгярова? Ами защото съм родена в Коприщица и са говорили на я и цялата ми семейство... И брат ми, и сестра ми, и родителите, всички са със се, но мен са ме записали с я. Правилно. И само аз съм Дюлгярова, родена съм тук, в Коприщица. Имало е родилен дом. А кушерката не е знаела да пише. Да. Ятовата граница минава от Северна България към Южна и по тия места, където разделя екането на якането. Да, а за нещо друго поне ми направя впечатление. Тук говорят не нещо, мекането, тук е този район, нящо казва. При вас ли е нящо? Не. Не, не, значи по-различно. Нещо е. По-различно е. Просто са ми объркали ето с ято и така си остана. Ама има ли Дюлгерин в фамилията нещо? Има, или? Има. Доста са строителни техници, инженери имаме. Ай, това е. И майка ми, баща ми са строителни техници. Вакса, моля, а господине! Елате, елате, елате. Елате. Гада ли не, това за лъскане не става. Не става за лъскане, ама става за приказка, така като се вида с некои. Така. Ти къде? Основната работа на един ваксаджия, брат, че не е да лъска обувки, така ли? А да е речовит. Да се привлича клиентите. Ти някой чака само да се лъска, да мине цялата работа, няма да стане. Така, няма да изкара пари. Няма да стане. Гледам, тук си си турил на работното място звездата на Давид. Така, какво, кое е това? Звездата на Давид. Това ли? Ти да не си малко еврейче нещо. Не, бе, не съм, бе. А какво си? Епа... Е, що си турил? Обикновен това? Човек съм си. А, те са необикновени евреите. Така ли? Еми Христос е бил евреин. Маркс е бил евреин. Айнщайн бил евреин. То къде погледнеш са евреи. То единия май ми беше... Троцки е бил евреин. Комшия май. Как? Комшия ми беше единия. Кой? Бе, кой го каза там? Той, а с Али беше, какво беше?
Айнштайн, да. Комшия май ми беше. Да, на руски викат товариш, еднокаменев. Ти къде един си? Камък, нали, то си е. Да, а къде си тръгнал с тази количка? Тръгнал съм на пазар, тук. Обаче не знам дали ще ме пуснат, ти... без да съм луснал ти... такова. Ха, ти да ти кажа, бая си походил на пазар, колко са изтъркани колелетата на, на това, на количката. Ами, храна жена, която има голям апетит. Оле, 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 оле. И като ходя на пазара и като се напълни такова, не мога да изхрана. Аз ще към 1,90 м и толкова килограма е. Не. Това не е да го да, не има да казваме не, килограмите, че не, да не се обиди. Искам да ти кажа, че е хармонично развита. Ага, ясно. Ма ти си, ти си бая даровит да ти кажеш, ставаш за, да ето ти викаш за ваксаджия. Ама ставам, аз мога да, мога да, значи мога да ти бъда рекламното лице. Ми може да, аз по това не съм се сетил. Рекламното лице? Ма къде да те туриме, на нещо, на плакат нещо? Да така. Не на плакат, аз ще привиквам тук хората. А? Кой с гумени цървули, кой с сандали на босо, кой това, това. Те вече не носят гумени цървули, бе. Те всичките модерни такова мара. Знаеш какво трябва? Мани ги тия вакси, ми вземи спрейове. И да, кои са сандалки, така, боската му направиш хубаво. Нали значи сега са модерни тия чорапи, дето са надесени. На розички, на не знам да. Си какво. Те едни такива обичат розови чорапки, обичат розово, нали? Ако му направиш един десен на кръчето с... розов спрей, аз ще те позлати. Няма те позлати, ще те полеви. Ще ме... Какво е това? Ще те полеви. Демек? Демек ще ти даде 5 лева. А, ще ме полеви. А, вижте. Това тук по Куприщенски ли е този? Не, по Куприщенски, по Куприщенски... Куприщенски... Не си лъскат обувките по принцип. А, те са мърляви? Защото не, не са мърляви, напротив. Ами, защото викат, те се хъбат много, като се лъскат. Да не се износват. Те са прибрани хора, ако присича. Така ли? Да. Ето, ако го оставиш това... Плюшкини, да ме отидеш, какво викаха плюшкини? Не, прибрани поначало. Ако си оставиш работното място и те нема тук половин час, след това няма да го има работното място. А, прибрани... Тебе прибирали ли си ти нещо? Не. За сега не? На мене не. Даже чудващо, обаче нищо не съм... Тук си има някакви правила. Това в оня край на Куприщица, както в старо време в България... Е, там е старото училище, доколкото знам. Там е старото, малко по-нататък. Тим да търся един човек, влизам там, където живее, викам, няма го. Отварям къщата, няма го. Един от съседната, викам, сбъркал съм къщата, съседната и така нататък. И се оказа, че в цялата махала, още както е било едно време, не са се заключвали вратите. Да. И знаеш ли какво каза на сина ми, беше на гости на негов съвойник в Родопите, това си е национален обещай. Вика, излизат, нали, с този бедето му на гости и той не заключва. Вика, ти що не заключи, бе? Ами вика, как ще заключа? Па не, някой комшия може да му потреба, я сол, я нещо да си вземе, да и такова. Как ще заключа? Да, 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 ми услугата от, нали, какво беше, една щипка сол да ти трябва, до комшията ще отидеш. Абе, не знам, обаче такива са били обичаите, а сега е малко по-особено положение. Е да. Проблема сега, знаеш ли какво е? Ако оставиш некъде за брашно и сол, няма кой да ти живе. Обаче, ако оставиш 2 милиарда, веднага ще се намери, ще нали, се намери някой кой как... да ги приоти, да ги, да ги прибере, както ти викаш. Да ги... Ще ги прибере, ще си отидат, нали, където има мястото. Така, по предназначение. Да, по предназначение. Аз да не те бава много. Не ме бави много, както виждаш. Жена ти ще после ще каже, жена ти, ще... ти се забави, сега кой знае къде да там. Да не вземе да заслабне, тя жена ми Куприщенка на 96 кг. И като не се храни редовно, може да спадне, да се развали хубавата снага. Да. Пък ти така си обичаш. А ти продължавай, гледай тук нещо да изкараш, ама надали ще изкараш нещо? А, трябва да съм по-бабрив ли? Еми, естествено. Да, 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 чаралайката, така му викаме ние. Естествено. Да. Еми, това тук, тая звездата на Давид, дето е, тая с приказки си вадат. Така ли ми ще знам, аз... Ти да се видел еврейн ваксаджия, да се ревен с търнокоп, да се видел еврейн на нива. Няма. Няма. Ама аз по принцип не съм виждал, ама
Е, там ти е грешката, има какво се научи от еврейта. Е, това ти млади сме още, нали знаеш, човек се учи цел живот. Чао, айде, всичко най. Айде, жив и здрав. Вакса, моля! Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Застраховка „Гражданска отговорност“ вече и онлайн. Плати поредна вноска или поръчай нова застраховка с безплатна доставка. И още 15% отстъпка при еднократно плащане на полица, поръчана онлайн. ОЗК „Застраховане“. Достъпната сигурност. В ежедневието не можеш да предвидиш всичко. Новата Clean & Steam мултинаровента обединява прахосмукачка, парочистачка и ръчна парочистачка в един уред. Само с едно движение едновременно почистваш и дезинфекцираш всички повърхности без препарат. Така предпазваш семейството си и дома ти идеално чист. Някои неща е по-добре да ги имаш. Rowenta Clean & Steam Multi 3 в 1 за почистване и дезинфекциране с пара на всички повърхности и Rowenta Explorer прахосмукачка робот с моб за семейства с домашни любимци. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по хубав. Момчета, гледайте как се режи 100% телешка луканка и телешки суджук на Аз Ям. Високо качество. Ти сигурен ли си, че е 100% телешка? Сигурен съм. 100% телешко. И тогава да режи повече, че е диетична, може и аз да ям. Тяна, да оставиш и на шефа. Той само телешки, луканки и суджут се хафва. Бе, шефа не му трябва сега, шефа ослабна вече. За нас нарежи, за нас. Ето, бе, оха. Е, бе. Добре, бе. Ослабна, бе. Аз ям, направено като за мен. Елате да видите какво ви нося, бе! Какво? Ето ти едно кремче за дезинфекция. Кой иска крем? Сапунче? А, това сапун, да. Кремче? Заповядай моето момиче. Ти два пъти ли се редиш? За жената. Айде. Ето ти крем. Кой иска сапун? Има ли още? Ти какво искаш? Дай сапунче. Едно сапун. Е, заповядай. Да се дезинфектирате! Благодарим на АЕЦ Козлодуй. Благодарим на Минстрой Холдинг в лицето на професор Николай Вълканов. Благодарим на Глав Булгарстрой в лицето на Симеон Пешов. Благодарим на ОЗК за страховане. Благодарим на Никай в лицето на Николай Кайджиев. Благодарим на Практикер. Благодарим на търговска верига Зора. Благодарим на Артекс. Благодарим на всички, които подкрепят ансамбъл Българе. Сега ви благодарим ние. Един ден ще ви благодари България. Кайто и значи майстор съм на хляб и на погаси! Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. А с какъв спорт си се записала? Аз бях учителски факултет, после с футбол, волейбол и сега съм тенис на корт. Браво! Разтоварвам. Браво! Сега играеш. Тук има ли къде в това? Естествено. Имаме... Купришница има тенис на корт. И как ще играе, като... ако няма? Има тенис на корта. И що да няма, да не са болни? В училището. Е, за ливадата тенис не става. Става, става обаче за... такава подръжка иска. Да, страхотна. Ония на Уимбълдън цяла година пълзи с лупа и ножичка
по това нещо. Не, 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 говоря. Как се казва тази? Из пинсета. Как се казва тази? Много скъпо платен човек. Цяла година да са равни. И с лупата вари. Това е ужасно. Как се казва тази професия? Може ли да ми кажеш? А стригачна трябва. Скъпо платен градинар. Скъпо платен джентълмен. Това минава с косачката и какво ще си те ми играеш? Не може като играеш тенис с косачката, бе. Става така на тревата, върховете. Трябва да е равно. На чонки става. Да, само обичайте го. Това е много пипкава работа. Не пипка, а тя убийства. Няма обаче да работи. Аз съм убил на втората ми. Червен. Червен, твърд. Не, не. Твърд червен кор. А, твърд червен. Твърд червен, да. Не е с горията, която че изисква се много... То трябва валяци, поливаци. Подръжка, валяци, подръжка. Как е ситуацията в Куприщи сега? Ситуацията... Имаме отлив на туристи, по-специално на чуждестранни туристи и на ученици, които посещаваха много музеите, групите ученици. Тук е историята свързана, навсякъде. Това е в цял свят. Мисля, че ще отмине. Духови оркестър. Да, това си е моята гордост. Още като започнах в училище, случайно влизайки в кабинета по музика, в хранилището видях духовите инструменти и така нещо. Под лъжичката ме човръкна и каза, и си реших да направя оркестър. Браво. Духов. Попаднах и на един човек, лека му пръст, господин Добрин Иванов, който професионалист до дъното на душата си и работохолик, с който успяхме за няколко години да направим от тези малки деца, които бяха втори, трети, четвърти клас, да направим оркестъра, който и до ден днешен съществува и се надявам дълги години да бъде. А театрална трупа има ли така за модели? Има. Има театрална, както от възрастни, така и от ученици. Не му обещавайте нищо, и сега ще почне да иска. Той почва сам да иска. Чега, бе, нищо не искам, бе, искам да питам. Искам да има в цяла България такива. Аз искам да защитя кметицата. Да не ти откликва на... Че кой я напада? А колко деца са сега в оркестъра? В оркестъра сега са 27 деца. Браво. Като имахме инструменти от Хаджи Ненчо Палавеев, дарени още 36-та година. И сега почти всичките успяхме да ги подмениме с проекти, спонсори. И сега оркестъра всички свират на нови духи с инструменти. Oh.
децата как успяхте да ги, да ги запалите, да ги привлечете? Защото те децата сега, съвременните лица... Доста трудно беше. То се записваха, отписваха, записваха, отписваха. Гледат от това нещо и се блъскат дърветата, като ходят по улиците. Да, точно така. И се излупа в дърво. Да, но сега тези, които се запалиха в оркестър, имаме вече в Музикалната академия и в Пловдив и в София студенти. Тези деца вече по 3-4 часа свират. И едните обучават другите, по-напредналите. Начинаещите и така малко взаимно обучителната метода, но работи. Но тя най-добра. Да. Е, това е. Диригента беше много строг, маестрото просто имаше така и... Отказаха се някои от това, че били им издърпал ухото и родителите веднага ги прибират. Как може? То вече не може. Не може вече. Не може, ама без бой нищо не става. Абе, те американците... А баща му го набил един път, като бил малък и станал сериен убиец, като е по-разнал. Значи, ако това е верно, ако това е верно, от моя набор трябва да има към 1 000 000 сериен убиец. Нас си ни биеха на общо основание, нали? С пръчка, с шамара, познат. Пердажиха си ни. Баща има е пердажил. Как така по-става сериен убиец от тази работа? Значи им е мека семката кека. И аз не бях от най-послушните ученици, така... Като казваха баща ти да дойде, цял ден обикалях улиците, само и само да не го извикам. Мене едно време нашите ме наказваха, като направя някоя беля и... Четвъртък няма да ходиш на танци. Аз не, не, не. Малко ти е било. Трябвало да мариш. Трябвало и понеделник да ходиш. Трябвало е да пробият кой. Трябвало да те усуква с някоя суровица. А като сте беле преподавателка по физкултура, нали? Да. Правилно съм. Сега има ли покриване на нормативи, както беше едно време, да, за децата? Има. Има и за гъвкавост, и за пъргавина, и за бързина. Има, покриват децата нормативи. Това във всяко училище или по усмотрение на учител? Вярвам, че във всяко училище по принцип е изискване от министерството и учителите в началото на учебната година и в края, за да се види напредъка на децата. Ама и хора играят. Задължително, да. А защо, много е приятно. А защо вече нямат, както ние на време сме влизали с черни шорти, такива спортни, бяла тениска и така и с гуменки? Нямаш ли фанелка или шорти, ни та пускат в час. Правата на човека ще нарушим. С телефоните вътре. Те са еластични дънки, да. Си, бе. Аз по него са ли? Е, по кой град всичко? По антузи? Клас? По антузи, да. А, има и по тениски къси панталонки. Има, не, когато искат. Лятото е демокрация. Приятно. И аз викам, защо си влязал по дънки? Никой никакът не ми прави забележка. Той с дънките по-лесно да скочи 2 метра от място. Да, да. Скочи. Няма такива изследвания, но може. Някои нови проекти за Копривщица предвиждат ли се?
Да. Имаше нещо, ще се строи тук наблизо, помна. Един проект и голема разправа имаше по телевизия. Беше за влек, който да се направи да свържи стадиона на Копривщица с местността Войводенец, където се провежда Националния събор на народното творчество. Веганите, да, пак надаваха да, веганите. Еми, не знам, аз тогава не ме е интересувал толкова, но смятам, че беше грешка и Копривщица само ще има полза от това нещо. А трябва да имаме, как не трябва да има? Трябва, да. Трябва да има, се развива туризма. Като аз съм идвал много на тия събори от дете и беше много неудобно. Имаше някакво влакче по едно време на приха. Ама ходиш пеша по жегата, докато стигнеш до естрадите и така нататък. Еми така е, сега последните събори с автобусчета превозват участниците, но тогава има страшно много хора в града и няма как да... Движението е спряно. Не можеш да усетиш духа на Копривщица, да. Ако не отидеш догоре, разбира се. И там девет естрадите чакат. Трябва да има лифт, защо да няма лифт? Ма то колко време е догоре? А, зависи от коя част на града. Примерно от тук, от площад 20 април е 10 минути. Не, нормално не е ходене. Зависи от кой град идваш. Ма хора не могат. Урвата е голяма. Да. Вижда се качеш. Баира е голям. Баира е голям. Е, го е, виж го. Няма се качи, няма да се качи. Е, такива хора се протестуват. 10 минути не мога ходиш нагоре. Нема да се качи на клон. Няма да се качиш, не можеш и да, ще дадеш и... И не искам и не мога. Кмет си, ще дадеш ли тук финансова подкрепа на кмета да бъдеш първия и други кметовете последно. Дай му титата да даде. Какво да дам? Бе, финансови някакви средства. За лифт, за какво? Нали искаш за лифт да се качиш? Аз какво общо имам с Копривщица, бе? Не искаш да се качиш догоре, бе? Айде, бъди малко. Нито имам рода тук. По инициативата. Виж го, ако му се осигури на къща така за дарението... Абе, нищо къща, не къща. Мене вариант на друго. Ти ли не искаш? И горе на тоя курорт, дет направихме Банско, и там ни им дадаха лифт да направят. И тук не дали, и навсякъде се бъркат тия веганите. Това са тия зелените. Молеца. Дето да не сме ядяли месо, да не сме ядяли това, да пазим. Ще удрят 10 дървета, голема работа. Те, тия дето крадат дърва по 1000 на ден всичко. Яд мена, тия много мене. До година ще има ли Копривщица? Да. До Копривщица ще има винаги. То не зависи от кметицата. Но не, на 21-ва година събора националното творчество, който е да. Стига да видим как се развива обстановката. Ронка имате ли тук? Нямаме за сега. Имахме двама заболели, но вече са излекувани и се чувстват добре. Един кирлив грип не мога да оплаши. Това стои тази работа. Това се измисли. Това не мога да оплаши, ама... Измисли, че са. Дано да е по-далеч. Заповедите. Ще мога да оплаши, ще те оплаши. Нищо не мога да спуснат. Не мога да ме вържат. Ти си я ли цяла година без едно представление? Така мога да те го спуснат? Представление, няма си ходих къде си искам на банка. Ходи, ама... Така мога да те... Ходи на жеравна сада, купи Птица, виж. И ракията може да помогне. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Застраховка „Гражданска отговорност“ вече и онлайн. Плати поредна вноска или поръчай нова застраховка с безплатна доставка. И още 15% отстъпка при еднократно плащане на полица, поръчана онлайн. ОЗК „Застраховане“. Достъпната сигурност. Връщате се от почивката с децата. Утре сте на работа. Вадите дрехите и ужас! Имате енергоспестяващи перални и сушилни АЕГ. Грижат за дрехите и побират много. Перете, сушите и то като ново. Ей, че хубаво! Хайде сега малко време за почивка от почивката. Някои неща е по-добре да ги имаш. Енергоспестяващи парални и сушилни AEG с голям капацитет и технология за защита на дрехите ви. Сега с 5 години гаранция на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Момчета, гледайте как се режи 100% телешка луканка и телешки суджук на Асиам. Високо качество. Ти сигурен ли си, че е 100% телешка? Сигурен съм. 100% телешка. И тогава да режи повече. Че е диетична, може и аз да ям. Тяна, да оставиш и на шефа. Той само телешки, луканки и суджуци хафва.
Бе, шефа не му трябва сега, шефа ослабна вече. За нас, нали, за нас. Ето, гледай, оха. И, бе. Добре, бе. Ослабна, бе. Аз ям, направено като за мен. Елате да видите какво ви нося, бе! Какво? Ето ти едно кремче за дезинфекция. Кой иска крем? Сапунче? А, това сапун, да. Кремче? Заповядай моето момиче. Ти два пъти ли се редиш? За жената. Айде, ето ти крем. Кой иска сапун? Има ли още? Ти какво искаш? Дай сапунче. Едно сапун, заповядай. Да се дезинфектирате! Благодарим на АЕЦ Козлодуй. Благодарим на Минстрой Холдинг в лицето на професор Николай Вълканов. Благодарим на Главбулгарстрой в лицето на Симеон Пешев. Благодарим на ОЗК за страховане. Благодарим на Никай в лицето на Николай Кайджиев. Благодарим на Практикер. Благодарим на търговска верига Зора. Благодарим на Артекс. Благодарим на всички, които подкрепят ансамбъл Българе. Сега ви благодарим ние. Един ден ще ви благодари България. Кайто и значи майстор съм на хляб и на погаси! Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Ехе! Невяно, невянче! Добре дошла! Не, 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 отвъд тая линия, деца говори на е, а не на я. Малко по-коприщански, добре си дошла. Добре, добре, заварили. Заповядай. Заварили или заварили? Заварили. Заварили, когато е заварчик. Заварят ли? Да. Когато е заварчик, се казва добре заварил. Чисто. Да. Може да се заповядай. Заповядай. Здрасти. Здрасти. Професори, не ти е чиста работа. Ти е чист коса, ма не. Ма не, той видя, че носи дърба с подаръци и затова за да ми се умил. Като дядо Коледа съм аз. Баба Коледка. Той малко налита, да знаеш. Стига жена му е ти тука. Ти сега плашиш ли ме, радваш ли ме, не мога не да знам, ти ще определи. Аз съм друга мисия. Тука бойчето ми е колежка, но противно на очакването на Христо, че ще си говорим за фармация. И ти ли си кмет? Да пишеш форма. Не, тя те не си искаме. Противно на очакването, че ще те накарам да напишеш формулата на аспирина, няма да те накарам да пишеш. Само те моля да му обясниш, какво значи мак фарм? Магистър фармацевт? Да, да, да. Магиосник фармацевт? Да. Не знае. Събрахме се две магиоснички да внимава и цето какво ще прави с нас. И сега аз този турба подаръчи, обаче този всеки един подарък трябва да се, да бъде заслужен, така да се каже. Това е едно списаниеце. Български профсъюзи. Какво годинки си била тогава, няма да казваме. От 86-та година. Какво се е случвало тогава, през 5 години, в Копривщица? През 5 години конгреса на БКП. Националния събор на народното творчество. През 5 години? През 5 години, да. Добре. То сега, виж какво уникално нещо ще ти подаря аз на тебе. Ето го. Само, че е на руски, мисля, че това не е проблем. Ето, има в България едно градче, живописно разположено на склоновете на Средна Горана. Казва се Копривщица. Така, така, така. Всеки 5 години, през лятото, този планински рай с удивителна красота приема, приютява при себе си хиляди народни таланти от различни краища на нашата страна. И така нататък той носи музика, песни, притчи, обичаи, зародили се в българските земи и битуващи в българския народ. Благодаря. Мисля, че аз това ще падам по старините неща. 86-та година това са... Госпожа, ова бебе в количката на вас ми прилича.
Чакай! Да, подробно, може ли да вметна? Аз бек тогава, свирих в Дедо Либе в Меканата. Ама тук не си ли ти? Тук е тук. Виж, не, тук си ти. Не, аз бях жюри. Аз бях жюри там. Всичко се каже. Да, дай да го пуснат тук автографи да събираме. Да, тук всичките от велики по-велики, ние не може да се вредим. Но за мен е тогава на 86-та година, защото дете съм идвал тук по Пишица, тогава имах по-така обстойни наблюдения. Ми се струва, че може би най-колоритният събор беше тогава, 86-та година. Вярно е. Ето го. Вярно. Това е отразено. Вярно. Това не си бил охрана на събора. Като участници, въобще като организация. Вярно е. Годините, да. Аз им правя друга сметка, че по на всеки 30 години става по 56-та година априлския пленум, 86-та година тук събитията. Сега сме на 30-та година. На всеки 30 години става нещо много интересно в нашата любима Чернобил държава. Ти Чернобил ли визираш под събитие 86? Да, той тука, Чернобил. Казвам, тука, е, че то Чернобил беше насякъде тогава. Е, не, тук това пък събитие хубави, салат, е различно. Големи марули. Големи марули. Кажа, аз тук, докато чакам да ми дойде реда, пообиколих нали, магазините. Не знаеш, жена с пари, като това беше лъскартечница. Да. И скупих една много интересна книжка, която не знаех, че има и Копривщински. За Габровски знам, Копривщински не знаех. И на произволна страница отворих, отбелязах си, защото много интересни неща пише тук. Визира двете ти професии. Разболях се, отидох при доктора, че и той трябва да живее. Даде ми рецепта, отидох при аптекар, да купих и лекарства, че и той трябва да живее. И ми хвърлих се лекарствата, че и аз трябва да живея. Правилно. А другия, сега, да не се жениш за учителка, докторка, агрономка и телефонистка. Защото учителката казва, повтори урока. Докторката вика друг да влезе, агрономката съветва. По-дълбоко ори, а телефонистката по-късно се обади. Значи просто тук не знам дали имаш участие, но... Но има и за двете ти професии. Нямах време да я прочета, но мисля, че ще е много интересна. И с тези всичките истерии, корона, морона, маски, това мисля, че ще ми дойде. Положителни емоции. Положителни емоции ще ми дигне тонуса. Обаче, за да повдигнем ние твоя тонус, защото, сега извинявай, имало благородна завист. Благородна завист няма. Съвестта е неблагородна. Просто ти завиждам колко слаба изглеждаш, колко слаба си всъщност. Защото ти вероятно ще кажеш, аз спортувам, нали? По-добре да ми се изтъркат подметките, майсто да ми се изтъркат постелките, нали така? Добре, да, преки всичко аз ще ти подаря нещо, което е... Женшен. Не, женшен. Женшен, да. Женшен. Жоба. Женшен. Женшен, гинко било. Защото ти имаш нужда от да ти се дигне тонуса, енергията, въпреки всичко. И да ми е пресен мозък. А гинкото, да, нали знаеш, пия гинко, да не се сещам да пия другото, няма да го казвам. Да не се сещам за тинко. Да. Дай един хапин. Е, какви сте вие. Да, значи това са ни флакончета сутрин на гладно. Спомена с вам, че се пиеш, да имаш енергия, защото и твоята работа не е лека, по цял ден се срещаш с...
не само клиенти, но и пациенти в повечето случаи. Но това... Аз сутрин обичам за така, бъркаме, бъркаме, бъркаме. Тя бездънна тази турба, бе. Ма ти само на клетицата ли носиш? Да се тунизираме. Едно тунизиращо чайче. И аз съм кмет, бе. Така? Кмет е. Няма. На мене. На тебе ракия на прах. Ей, изтощих се, изморих се направо. Това момиче чак да тука ме гони, да разиска магничето и метлата, дето ми подари. Тия хора са много скръдзави, бе. Подарък не знаят какво са. Ай, това Николая Димитрова ли? Какво прави тя тук в Копривщица? Здравей, Николая! Как си? А, Наталки, какво прави? Здравей, миличка! Ти все по-слаба, аз все по-слаба. А, така де... Какво правиш тук? Какво правиш? Фотосесия, снимки. Това личи ли ти фотограф? Айде с мене. Личи ти фотограф ли е това? Еми да, мой приятел. Гледай как се уредила, понеже такова. Тя с личен фотограф, аз с трима нелични фотографии. Айде, айде. Какво? Ми застани, поза, аз не мога, дай. Ама виж, Николая Димитрова е на половината на мене, да не кажа, че е една четвъртинка от мене. Иска с мене да се снима. Нали ще те закрия? Дай тук да ами се... Ами няма, бе. Как да станеме да... А малко по-насянка минете, по-насянка. А, по-насянка. Здравейте, господин здравейте. Фотограф. Значи ще ви помоля по-тъничка да изляза. Да. Обичам да имам талия и така по-разбрахте ме. Снимал съм всякакви, ще го нагодим. Да, ще го нагодим. Чакайте се. Кое е модерно да правиме сега? Ами с устните така големите джуки да направим едни големи джуки. Така ли се прави? Да, страхотни сте. Може ли така да ме снимате? Ами сега ще видим дали ще влезете в обектива, че така малко излизате дупето ви и гърдите излизат от кадър. Вижте ги, искам тънички да ги направим. На два кадъра ще ги изтъкнем. Искам ето така, се едно падам. Се едно сте на Титаник. Да, разбирам. И по-височка да ме изкарате, господин. Два, два и малко. Да, най-добре. Ей, опасни си. Нещо интересно. Николай, чакай, че аз се въобразих се тук на фотомодел. Добре, айде. Айде, айде, айде. Нещо по... Айде се. Айде. А, много сте красиви, да знаете. Много красиви, много. Николай, дължиш ми 30 лева. Аз? Направих ти фотосесията, тата! Ай, никой ни ста пари да дава! После да ми ги дадеш тия 30 лева. С еврейка идвайте говориш. Идвайте тука. Идвайте. Обаче, че от еврейски происход. Ясно е на всички, аз от какъв. Довиждане, госпожа, довиждане. Всичко добро, господине. Айде. Бъркаме, бъркаме, бъркаме. А, значи, омега 369. Как го знаеш? В организма има омега 9, но 36 трябва да се приеме отвън. За да можеш да бъдеш така с един балансиран организъм. Ти си да, но все пак превенцията си е много важно нещо. Ето, подарявам ти го. Благодаря. И него, за да, да бъдеш кмет на ниво. Благодаря. И сега другото ти предполагам, че няма да го приемеш. Ето муха, ето муха. Абе, извинявай, ма много мухи има тук в Копривщица. Ги чувам, две си говорят, едната вика на другата. Вика, много са лоши, тези хора искат да ни убият. Кога, що бе, само аплодисменти чувам. Та другото е едно специалитет на нашето заведение, едно кремче от роза, което е приготвено специално за нашите други. Благодаря. И да... 100% от природата. 100% природата, няма ГМО, тежки метали, вегани. Да. Калоферска роза ли е тук? Не, търновска роза. Калоферски. Защо пък калоферските? Розата... Може и карловска. Може, може. Тя е китайска вече. Не, в Търново е правен този крем. Даже мога да ти го демонстрирам как хубаво мирише, да не си помислите, че нещо даваме ерзац. Знаха, две жени развалиха младето. Е, за това жени на банкет не са хана. Слушайте, две мухи летели, една тарикова. Мали спри, че ми влезе муха по костя. Страхотен истин. Да? И ще продължиш да бъдеш след така красива. Благодаря. Това е от... Кромно, благодаря. Видях, че и билките, които са, всичките ги има в нашия регион, което е много важно, защото трябва да си... Да, Ванга още е казала, да. Че билката действат
там, където е. Там, където е Расова. Да, освен това, това искам още нещо да допълня, че това е цветова композиция, която е основана на холистични тибетски практики, хармонизира и оздравява околните, стимулира биоенергийното органическо съдържание на опаковката. Значи си просто... Страхотно. А ти като аптеката ти е в София, в София ли береш билките? Да. В градинката. Ма само това ли беше с подаръците? И само толкова ли донеси? Толкова. Не, има друго обяснение. Има друго обяснение. Ама другите не са за пред камера. Айде сега, моли. Значи правилото за местната билка не важи за столицата. Значи тя взима от цяла България. Това, кажи ми сега как да го изтъркам това, тия модерни нови обуща, дето си ги купувате всички. Това е обуща. Погледни, това е клефър, ботур. Нали? Ти откъде си? От София. А, от София. А твоята приятелка, аз я видях, че тя се върти тук. Тя ли е от София? Да, и тя е от София. А. И тук на екскурзия ли сте? На какво? На почивка? На почивка малко. Защо не сте на морето? Те хората сам... Бяхме, на море. Не, вече бяхме на море. Така ли? Да. И къде бяхте на море? В Поморие. И как? Е, така, нали? Фраш. Ми нямаше толкова народ. А? Нямаше много народ. Само вие и още... Ние и още двама, четиримата и дямо. Дай другия. Айде. Тия модерни обувки. И тук как? Ба те са... Мръсички ти къде ходи ли човек? Е, ай са, тихо да не чуя. Жената пред... да не чуя. Да. Дай, ти целия си в прахоляк, тук по гората нагоре ли си ходил? Какво си? И какво са тук в Копривщица? Какви са ти впечатленията? За пръв път ли идваш? За пръв път идвам. Прекрасно. Много е красива природата, Балкан от всякъде, уникално място. Ма ти през седмицата не ходиш ли на работа, жена ти не е ли на работа? Или коронавируса сега всичко? А, да, и седмица коронавирус, 60 на 40, знаеш как е. А, 60 на 40, хвана ли ги 60 на 40? Фанах 60 на 40. Или са фана за палците сам? По-скоро за палците. 60 на 40, викаш. А ти какво работиш? Да не си в IT сектора. IT сектор. Натам съм тръгнал да ти кажа, виж как оцеля. Или оттам там се... Не, натам отивам. А, бе, там като цяло. И хвана 60 на 40 или за... По-скоро 40. Абе, щом си имал пари за море... Да... Добре, да, не мога да се оплача, ето море, Копривщица. Копривщица сега, после ще ходиш на, после... на Жеравна, ходил ли си? Да... Не съм ходил никога. Не си ходил? Не. Какво има там? Там е, пак е така, старинно селце, много Копривщица. Жеравна е, Котел, Сливен, нататък, в ония вилет. Да. Ама, знаеш ли, че правим там един фестивал хубав на народната носия? Всяка година. Супер. Да. И условието е да си с народна носия, да може да влезеш на територията на фестивала. Е, това гледах, че тук продават и много хубави народни носии. Взимате си и двамата. И другата година на Жеравна, на фестивал, защото тази година го пропуснахме, нали, заради тия корони, морони, 60 на 40, там щеха да ни орежат стана. Маски, работа. Да, маски, да. Такова, трябваше да сме с маски, с шнорхи, такова да, там мучила, шнорхи, всичките салтанати. И обаче другата година ще го има, да дойдете. Супер, без маски. Предвид, без маски идваме пак през седмицата или как се падне. Значи фестивалът е предпоследния уикенд на август месец. Петък, събота и неделя, три дни. Идвате там хора. Може ли да играеш хора? Разбира се. А? Разбира се. Колко? Три? Право. Право? Едно. Едно. И криво. И криво две. И това е. И после кривото го изправяш и то е третото вече. Да, трета фигура, междинно. Нали, на такова междинно някакво. Между право значи, и криво. Значи до другата година трябва да се научите да играете и двамата хора. А тя може ли да играе хора? Не? Може. А? Може. Тя може повече от тебе може. Е, сигурност. Ами, записвате се на една школа в София, като се приберете. Учите всичките хора и другата година на Жеравна. Там постоянно се играе. Постоянно музика. Кебабчета, кюфтета, бира, вакса, каквото искаш. Вижте, ако не е друго, кебабчета, кюфтета, там съм, нали, там както силен. Ме гледаш, там съм силен, да. Да. Хората не са е друго, такава да. Сила, колкото, нали? Точно така. А, добре. Еми, хубаво, да дойдете другата година. Ама и тук е много хубаво, аз тука за първ път идвам така, тук на площада. Просто сме влюбени в това място, толкова е уникално. Така на площада дойдох малко да
изкарам пари. Един човек ми каза, че изкарам, така, с лъскане няма да стане. Трябва да е с... Що бе, като гледам добре, си ги лъснал. Еми, айде, сега, ако може и ти да се отчетеш нещо, не знам сега, както... Както подобава на мен. Да, бръкни там в джоба без дъно. В джоба. Той е без дъно, този джоб, аз го виждам. Айде. Жив и здрав, благодаря. Отивайте, приятна разходка, че може и да завали след малко. И другата година на Жеравна. На Жеравна. Да. Айде, отивайте да си купите носия там. Чао, чао, всичко хубаво. Чао, лек. Вакса, моля! Заигра хоро голямо, край село на Моравата. Войвода пътя замина, снегова вярна дружина. От Сахайдути провикна, върни са, върни войводо. Погледай хоро голямо, че голям сир ще стане. Thank you.